Знам, че не съм качвал видеа от повече от месец и може би се питате защо. Отговорът е много прост. Просто нямаше игра, която да ми задържа вниманието толкова с дълго време, за да снимам на нея. През това време си направих шорт канал, в който качвах кратки футболни видеа. После пуснах и хайлайти. Тоест положения от мачовете. Головите положения и головете. Но него вече го няма, защото го страйкнаха 3 пъти и приключи курса. Ако искате да направя специално видео за това как да направите 1000 абоната за 28 дни, даже по-малко, пишете в коментарите. В момента ми се преиграха от много игри на телефона, така че очаквайте скоро нови видеа. Нека преминаваме към клипа. В днескашния клип ще играем малко хедбал. Ще започнем с това, че ще направим клуб. Не съм играл от много време. След 24 часа ще направя, така че ще направя общност специално за това. Нека да направим малко така игри. Днескашния епизод ще е просто така да ви покажа играта. Сигурен съм, че повечето ще играли, така че ако е толкова много да ви показвам, но все пак. Айде бе. Мале, ето какво ще я стане. Да, няма се върне много ясно. Но тъй моето момче е. Долу. Айде влезе бе. Това влезна. Гледай го бе, брат. Между другото, тази игра можем да играем на стримовете. Така че нека съберем 10 лайка, за да пусна стрим на тази игра. Да. Това е несериозно. Така, да се знаеш. Аре. И това как го ударе? What the fuck? Това е несериозно. Това беше несериозно просто. Не може така да я хване, бе. Бил го. Това беше несериозно преди малко и как го хвана? Нека преминаваме към втората игра. Може да напишете в коментарите каква друга игра да играе. Какъв е той, бе? Какъв той оборудван? Да, то няма как, той е много апгрейдван. Направо му я дадах. Да ме вкарва. Бие. Аре бе. Да, брат. Няма как. Какво лук хил е? Съм ти вкарал един...
Като си 100 пъти по-апгрейдван от мене, как няма да е? Аре, вкарай си един автогол, брат. Просто гола беше за милиони. Близко. Близко, но 5-2. И така, хора, понеже нямах място в паметта на телефона, не е записал другите две игри, които съм играл. Сега ще ви обясня какво стана. Както виждате, имам 2 победи, 1 загуба, 1 равенство. Едната победа стана на 3-тия матч, в който опонента му водеше с 1 гол. Вкарах му последната секунда, но преди да му вкарам, дублирах гола. Тоест, пуснах силата, която ми дава в рамките на 5 секунди, ако вкарам гол, да се дублира и да се отчете като 2 гола. И така успях да го бия. Последния матч стана също нещо, само че опонента му водеше с 2 гола и пак в последната секунда успях да му вкарам и дублирах гола. Използвах силата за дублиране. И общо взето това стана. Като цяло 2 победи, 1 загуба, 1 равенство не е много зле. Като имаш предвид, че някои бяха по-силни от мене. И така, хора, това ще бъде от клипа. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала Скамбанка, за да не спускате още от тази поредица и да споделите клипа, за да достигне до повече хора.